Дами и господа, следва нещо, което ще видите само единствено в 120 минути. Разказ, който звучи на моменти потресаващо. Миналата сряда МВР задържа мъж при опит да даде пресконференция, за да разкаже за побои, рекет, палежи и корупция по случай 8-те джуджета. Случаи, в които той самия е участвал. След като не успя да говори публично, изявление от този човек няма и до момента. Междувременно прокуратурата му повдигна и обвинение. Марин Николов обаче успя да заснеме интервю с мъжа по негово желание, часове преди обявение от него брифинг. Сега само по BTV 120 минути ще ви покажем какво каза той. Марине, здравей! Здравей, Светлино! Кой е този човек? Всъщност този човек, Кристиан Христов, е мъж от кръга на бившия следовател Петю Петров, известен с прякора Петю Еврото. Този човек, всъщност Петю Еврото, нека припомним, е познат по много поводи, но известен преди всичко като герой от разследването на колегите от Антикорупционен фонд 8-те джуджета, което беше за принудително изземване на бизнеси, корупция сред магистрати, нагласени съдебни дела и други. 8-те джуджета, можем да погледнем кадри от снимки на самото заведение 8-те джуджета. Зрителите ги виждат на екрана, да? Всъщност, то вече не съществува, но това беше заведението, чийто собственик беше Петю Петров, където именно по думите на оплакали се бизнесмени е кипяла тази дейност, за която говори. Уреждали се дела, наказателни акции, прехвърляне на бизнеси. Всъщност бизнесмена Златанов беше първия, който се оплака, Илия Златанов, съответно после и сина му, че именно този човек, нашия герой сега, който не успя да говори на пресконференция, е човека, на когото под принуда бизнесмена Златанов е прехвърлил по принуда от Петю Еврото, Петю Петров, по думите на Златанов, е прехвърлил именно на този човек своя бизнес, своя сансьорен бизнес. Тоест, този Кристиан Петров е поставеното лице, което става собственик на най-голямата сансьорна фирма към онази дата в България, така ли? Да, така ни каза и самия той, когато успяхме да се видим, макар и онлайн. Но нека да видим как беше и задържан. На кадрите, които само BTV тогава в сряда успя да заснеме като видео, се вижда как той е пред сградата на БТА в готовност да даде пресконференция. Говори си обаче с няколко мъже. Оказаха се служители на МВР. Бави се, медиите чакат и в един момент той посяга с ръка, с телефона си, сякаш да се снима. Но на кадрите ясно се вижда как, посягайки с този телефон, той не успява нито да снима с него, нито успява да се изяви на пресконференцията, която сам е обявил, а бива отведен. И когато е отведен, впоследствие става дума, че това е станало с прокурорско искане и във връзка с прокурорско разследване, по което и въпросният Петю Петров е и издирван. Но ти успя да вземеш интервю от него преди това, защото казат, той те е потърсил. Да, той потърси BTV с цел да даде интервю. Ние на този момент, тъй като той много бързаше, успяхме да реагираме само онлайн да го заснемеме. Не знаехме изобщо, че той след това ще иска и пресконференция да обявява пред всички медии. Изненада ни това, още повече ни изненада и след това, че го задържах. И за това, че е правил незаконни записи на магистрати. И какво беше? Да, той много неща ще чуете. Да, той разказва, че наистина е правил тези записи. Че е правил тези записи, по нечие нареждане, че е правил други неща, които биха могли... Да не преразказвам. Да, но той ще разкаже всичко това. Добре. Любена е интересно Павлова, която е другия герой в 8-те джуджета. Тя се появява в същия ден, т.е. той се появява в същия ден, когато тя дава пред колегите от Антикорупционен фонд интервю. И сега виждаме двама герои, проговорили почти по едно и също време. Интересно е да видим какво ни казаха те. Които защитават два лагера. Добре, гледаме. Цивилни полицаи задържат Кристиан Христов минути преди обявената от него пресконференция.
Отвеждането на героя от 8-те джуджета е поискане на Софийската районна прокуратура, каза вътрешният министър. С големи букви беше написано незабавно осигурете лицето за процесуално-следствени действия. Кристиан Христов е отведен за разпит по образуваното разследване за принуда над бизнесмени. По него се издирва и Петю Петров, известен с прякора Еврото. Христов е освободен на същия ден, но до момента не е открит за коментар. Впоследствие е обвинен за незаконни заснемания, съобщиха от прокуратурата. Часове преди несъстоялия се негов брифинг обаче, мъжът се свърза с BTV и поиска да даде интервю от дистанция. Аз съм Кристиан Христов. Станах известен покрай скандалът 8-те джуджета. Вие сте хората, които бихте могли да дадете гласност. В противен случай би могло да ме арестуват, да ми образуват много дела и след това вече ще бъде много късно да споделя какво всъщност се е случило. В разказа си мъжът се връща назад с около 7 години, когато се запознал с тогавашната съпруга на Петю Петров, Любена. По думите му, той е бил вербуван да участва, цитирам, в платени контрапротести. Бях студент в НСА. Дойде при мен един мой приятел, който ми е съименник и ме попита дали искам да участвам в протест. Тогава беше за правосъдни реформи, може би правосъдие за всеки. Протест организиран от Любена Петрова. Тоест това беше контрапротест на протеста правосъдие за всички. Имаше още няколко протеста, включително и протеста пред ВСС с агнешките главички. Това са протести, в които съм участвал. Срещу протести. Заплащане или? Да, срещу заплащане. Но парите, за които аз участвах, бяха между 100-150 лева за протест. По време на споменатите събития през 2015 година публичност доби сдружението на Любена Павлова План Б, което участваше в демонстрации срещу тогавашния министър на правосъдието Христо Иванов. Тогава съпругът на Любена вече е пенсиониран следовател. Демонстрацията, известна като агнешките главички срещу протестите за правосъдна реформа, се случва 2 години по-късно. Христов разказва, че постепенно се сближил с семейство Петрови и започнал да изпълнява техни задачи като, цитирам, момче за всичко. Първо за пари, а после, цитирам, по принуда. Моята шефка беше Любена Петрова. Петю Петров пиваше, хапваше, се прибираше и си лягаше. Имахме в офиса на Позитано един служител, юрист беше момчето. Тя се съмняваше в него, че той е предател. Един ден дойде при мен и ми каза: искам да пребиеш въпросното момче и да му щупиш краката. Аз казах, че няма как да го извърша това нещо. И тя тогава ми заяви така, каза: твоите или неговите крака, ти избираш. Намерих момчето, които го свършиха. Свършиха това нещо, пребиха, организирах запалването на цех за дограма в Зелен Дол, община Благоевград. Успешно премина това нещо. Момчетата също мога да се свържа с тях, които извършиха това нещо. Също бяха заплашвани, както и аз многократно. Нали, аз много повече от тях. Всеки ден бях заплашван. Опожариха въпросния цех за дограма. За пожара в посочения цех през 2018 година има медийни публикации. BTV се свърза с собственика на цеха, който заяви, че за сега няма да коментира казаното от Христов. А момчето за всичко продължава да описва задачи, които по думите му Любена го карала да изпълнява. Снимах разни хора, като тя ми обясняваше, че това са хора, които са сбъркали и така нататък. Впоследствие от разговори с хора, които идваха в офиса й, аз дочух, че всъщност снимам магистрати, политици и служители на МВР. Снимам ги в срещи, в които не би трябвало да са. Започнах да ходя все по-често и в ресторанто съм те джуджета с нея. В заведението имало и скрита камера, твърди Христов. Тя снимала, цитирам, размяна на пари. Плащайки на тези магистрати пред въпросната скрита камера, тя така е трупала компромати. Отделно знам, че имала компромати с много порно съдържание. Тя, когато ми беше сърдита на мен и на някои други от момчетата, ни наказваше да работиме на бара в ресторанта, което пък доведе до това, че ставахме свидетели на многократните посещения на Иван Гешев преди да бъде избран за главен прокурор.
Така идва моментът, когато Петрови предложили на Христов да му прехвърлят асансьорните дружества на бизнесмените Златанови, баща и син, разказва той. Любена Петрова един ден дойде при мене и ми каза, решили сме ние с Петю да вземем един завод. И аз казах, какво означава да вземем? Той ни принадлежи. Питах какъв завод, асансьорен завод, така нататък, ти трябва да го купиш. През 2020 година пред антикорупционния фонд Златанов описа прехвърлянето като част от схема за принудително изземване на бизнес. На последвалата прокурорска проверка по случая Кристиан е бил разпитан. Дал съм грешни показания отново под натиск, лъжесвидетелствал съм, т.е. под натиск. Защото ще умра, защото ще случи еди какво си с мене, защото няма да спокойно, защото няма да спа въобще. Пред BTV Кристиан Христов казва, че изнесеното до тук не е всичко и обещава да разкаже още факти в бъдеще. Часове по-късно обявява пресконференция, а преди да я осъществи е задържан и отведен. BTV потърси и бившата съпруга на Петю Петров, Любена Павлова, жената, която Кристиан посочи като основен виновник за принуда и заплахи срещу него. Поканихме я да отговори на твърденията на мъжа за платени протести, поръчки за побой и палеж. След няколко разговора по телефона, Любена се съгласи единствено да бъде цитирана. Кристиан Христов е незначителен човек, който беше и продължава да е момче за всичко на Петю Петров. Той лъжи. През 2017 година аз родих дете и се посветих на него. Несериозно е Христов да твърди, че една 50-килограмова жена го е заплашвала да извършва каквото и да било. Смятам, че Кристиан е накаран от бившия ми съпруг да атакува мен, след като вече разказах в интервю за схемите му. Става дума за интервюто на Любена за антикорупционния фонд. Първата му част бе излъчена на същия ден, когато и Христов потърси BTV и опита да даде брифинг пред всички медии. Тук Любена говори главно срещу бившия си мъж Петю Петров за времето до 2020, когато управлявали ресторант 8-те джуджета. Посочва го като главно действащо лице в схеми за присвояване на бизнес и компромати. Споменава и за писмото до главния прокурор Иван Гешев, с което преди седмици той бе поканен да подаде оставката си. Прочетох писмото, което е изпратено на главния прокурор, там до 10 часа да си подаде оставката, иначе какво беше седял сам на ръба на скалата, Мечо Пух, любимото ми, че всяка приказка има своя край. Това са изрази, които Петров употребяваше по 5-6 пъти на ден. И в това писмо аз съзирам него. Това не може да няма вариант да е писано друг човек. Просто 8 години живея с него и записвам всичко. Така, Кристиан и Любена, две фигури от кръга на издирвания Петю Петров, проговарят по едно и също време. Време на остър конфликт между двама висши прокурори у нас, главния прокурор Иван Гешев и заместник главния Борислав Сарафов. Единият герой от 8-те джуджета свидетелства срещу Гешев, другият срещу Сарафов. Иван Гешев, когато идвал, а и други, почти всеки път си е тръгвал с турбички, в които носи нещо, черни турби. Предполагам, не му е давала домати. Господин Сарафов, аз лично не съм го виждал в заведението. И обратно. Гешев не идва в ресторант. А Борислав Сарафов колко често идва? Идваше редовно, 1-2-3 пъти седмично. Аз не съм седяла там по цял ден. Малко хора идваха по приятелска линия, чисто. Идваха за пари. Дали да остаят, дали да вземат. BTV потърси за коментар споменатите двама висши магистрати. По телефона заместник главния прокурор Сарафов нарече думите по свой адрес инсинуация. Всичко, което тя казва, е под на дълбоката колаборация между Любена Павлова и Иван Гешев. Очевидна е неговата фиксация в мен. На тези снимки, които така хубаво ме насадиха, по покана, отивайки там по покана на Иван Гешев, който ми каза ела да се види. Считате ли, че аз бих отишъл някъде да правя някакви недобри неща със съпругата си и своя малък син? BTV покани за отговори и Иван Гешев. На форума, посветен на трансграничната престъпност в Бургас, главният обвинител отказа да коментира твърденията, че е посещавал заведението на Петю Петров. На последвала неформална среща с журналисти, той отговори, цитирам, «Ресторантите са много по-безопасно място от бомба на пътя».